За органично земеделие и биопродукти се говори все по-често напоследък у нас. За някои това е мода, други го смятат за моментно влечение на шепа хора. Но истината е, че е стъпка напред в бъдещето. Осъзнавайки това, преподаватели от Варненско висше учебно заведение решиха да направят първата у нас учебна екоградина. Тя се намира близо до Варна, в голям селски двор, в който никога не е развивана земеделска дейност. Т.е. никога не са влизали ГМО или химикали. Теренът е подбран много внимателно, след продължително проучване. А моторът на идеята е Константин Янев, човек с 10 годишен опит в органичното земеделие. Помагат му студенти и преподаватели по кулинарни изкуства. В ранчото препарати, пестициди и отрови са табу. Не се използва дори оборски тор, а само органичен, от калифорнийски червей. Напояването е дъждовно-капкаво, следи се стриктно влагата и температурата на въздуха. Копането и лопатата също са забранени. В лехите се минава само с плоскорези, скъпи инструменти, които разрохват почвата на 5 см. Самите лехи не са като стандартните, а повдигнати с 30 до 80 см бордюр. Това е най-висшата форма на екологично земеделие. Така зеленчуците се чувстват изключително добре, убеден е Константин Янев. Има няколко вида лехи в градината. Това са лехи контейнери, повдигнати лехи, лехи с бордюри повдигнати. Така става по-плодородно. Освен това има и нещо друго, че тези лехи се изграждат един път и те дълго време си действат по този начин. В тази градина не се прекопава почвата. И за да се поддържа рехава и структурна, трябва да се мулчира, се казва, т.е. да се покрива с някаква органична материя. И най-хубавото нещо, което може да се използва, това е слама. По този начин лехите се поддържат топли и влажни. В така наречените топли кутии растат домати, краставици, моркови, зеле, пипер, тиквички, пътладжан. Има още ядливи цветя, магданос, босилик, чурбаджийски чушки и фенхел, хит в кулинарията на Запад. Малко популярен у нас. Реже се като лук на салата и е с мирис между копър и анасон. Другото екзотично растение в градината е артишок, от което става изключително мезе за ракия. Тъй като много от подправките, много от растенията, много от ингредиентите на модерното хранене, на здравословното хранене в България липсват и се наложени сами да си ги произвеждаме. И има много редки подправки, които са от изтока, от Индия, даже от Латинска Америка. Правим го тук, правим го органично, както разбрахте, тук наистина всичко се прави по един изключително естествен начин. Трудно е да ви кажа в момента колко растения има в градината, даже и приблизително не мога да ви кажа, защото те едни свършват вегетационния период, други наново. Трудно е да се преброят. Но така иначе голямо разнообразие от растения отглеждаме. Но доминират, например, доматите, защото сега е такъв сезона. Както стана въпрос, миналата година имахме над 50 сорта домати. И вие виждате какви домати има. Тук черни, зелени, жълти, сини. По света има много видове наистина продукти в различни краища и не е проблем да бъдат събрани на едно място. Това е производство, което не замърсява околната среда. Даже напротив бих казал. Това е градина, в която има микроклимат. Тук има и вредни насекоми, има и полезни хищни насекоми и всичко е в една симбиоза, така както е в природата. Максимално естествено. Максимално естествено, да, това е стремежа. Химикали тук са забранени. Не може да се използват никакви химикали, никакви минерални торове, никакви отрови. Само препарати, приготвени в градината от естествени съставки, да. Растения, които ги събираме от гората, изсушаваме ги, коприва, хвощ, такива неща. Правите разтвори и пръскате се. Да. Всеки разтвор си има определен начин на приготвяне. Целият процес в градината, от засаждането на семенцето, през грижите за порасналото вече растение до събирането на плодовете му, минава пред погледа на студенти по гастрономия и кулинарни изкуства. Нашата работа е да покажем на студентите, които започват да учат кулинарни изкуства, откъде тръгва процеса.
Защото повечето хора, които работят в ресторантите наоколо, си мислят, че този процес започва от поръчването на продуктите от хипермаркета или някъде другаде. Това е първият аспект. Вторият е, че всички студенти работят тук и физически, полагат физически труд. Така че в момента, в който те разрязват зеленчуците или в технологичния процес, те вече имат съвсем различна гледна точка, защото знаят, аз съм работил здраво, аз трябва да уважавам това. Следващото много важно нещо е, че тези продукти имат напълно различен вкус. Няма как да се сравни вкуса им с този, който е от масовото производство. И това е факт известен по целия свят. Затова всички най-добри шефове в света имат собствени градини или използват органични такива. Те не купуват масово производство. Последното най-важно е, че по този начин излагаме образователната страна на нещата навън и пред други хора. Затова, когато студентите са във ваканция, органичните оранжери отварят врати за граждани, желаящи да научат повече за основните принципи на екологичното земеделие, начина на организация на екологичната градина, методите за създаване на семена банка, органичното торене и екологичната борба с вредителите. В момента начина, по който се произвежда голяма част от храната ни, вреди на околната среда, докато тя може да е в синхрон, производството може да е в синхрон с нея. Храната е една много емоционална тема за хората и виждаме, че хората имат нужда да възстановяват тази връзка, имат нужда да се чувстват повече част от производството на храната си. Това е част от едно много по-голямо хранително движение, в което има абсолютно всякакви различни хора, било то родители, млади, било то хора, студенти, ученици, които се интересуват това как се произвежда храната ни. Смятаме, че това е много, много положително и трябва да е много, много повече много повече да се говори за тази тема, защото тя е просто ежедневие на всеки един от нас, мислейки 3 пъти в деня какво да сложим на чиниите си. Проучвания в световен мащаб показват, че пазарът на така наречените органични храни страда от недостиг и ще се разраства през следващите 20 години. На Запад просто всеки, който може да си позволи, търси органични продукти. Това е бъдещето на българското земеделие, защото ние не можем нито може да направим механизацията и модерното земеделие, което го има на Запад, нито може да се сравняваме с най-развитите аграрни икономики, но можем да направим нещо, което никъде го няма. Големи територии от страната все още са незасегнати от химизация, нямало изкуствено наторяване и тази земя може спокойно да бъде отредена именно за органично земеделие и тогава по-лесно ще се ползва ръчния труд, защото това земеделие изисква много ръчен труд. То не се поддава на механизация, а България е сравнително ефтина работна ръка и това дава едно сравнително предимство. Същия продукт, който на Запад органичен би се произвел, да кажем, за 2 евро за килограм, в България би излязла себестойността 1 евро за килограм. По-вкусни ли са тези зеленчуци, гледани по този начин? Много по-вкусни са. Те съдържат по-голямо количество сухо вещество с много добър вкус. Такива зеленчуци не могат да се намерят по пазарите. Даже и в супермаркетите, където продават биологични продукти, много по-голяма е разлика. По-трайни ли са? Определено са много по-трайни. Да. И понеже продуктовото богатство в света е много голямо, а интересът към органичното земеделие у нас оказва се нарастващ, ръководството на вуза замисля нов, подобен проект. Още една екоградина. Пак с редки за България видове растения, билки и подправки. Имаме една територия нова край Добрич, 7-8 декара, но това е бивш училищен двор. Отново там никога не е било използвано за земеделие и тепърва ще почнем да го развиваме и ще имаме една отново, да се каже, девствена земя, която ще бъде идеална за органично земеделие. Говорим за по-различни вече видове, там ще има и идеята вече и да правим семепроизводство, да произвеждаме семена за по-редки растения, нещо, което също е много важно за България, тъй като интереса към тези по-редки подправки и по-редки растения е много голям и ще се опитаме там да правим и селекция, да правим малко наука. Наука в името на по-доброто здраве на децата ни и на всеки един от нас.